Още по-важни са минутите, които предстоят, защото днес е 8 март. Много хора си правят планове да отидат на ресторант или да изненадат любимия човек до себе си. В какви температури и в каква обстановка ще ги правят всички тези планове и ще ги сбъдват? Професор Ачев сега ще ни разкрие. Професор, здравей. Отново добро утро и отново честит празник. Във вторник казахме, студено, хладно ще бъде през целия ден, така че това ще сближи душите на влюбените и тези, които са поистинали малко от това особено. Ще търсят контакт и топлина един Разбира друг. Разбира се, това е и целта на цялото занимание. А иначе времето, дерогация и комбинация променя се непрекъснато и така ще си върви при всичко. Един вид ротация. Един вид ротация, точно така. Може да се окаже, че днешния ден, като празник, ще бъде най-хладният, най-студеният ден, поне до първа пролет. Ако правилно сме разчели показанията на световните модели, днеска спира да вали, хубаво поваля, за съжаление, само в Южна България. Северна България бяха сравнително малко. И се дъжд, сняг, поне в ниското е нямало, нали? Не виждам сняг в близките две седмици в ниското. Днеска, ако префърчи някоя снежинка, казахме 700-800 метра надморска височина. В планините, вчера има един много хубав глагол, който ние използваме, не само ние, и млад и сняг. Вчера така беше на Пампорово. Сняг с откос, непрекъснато и формира нова снежна покривка. След малко ще видите какво ще остане от нея, буквално след няколко дни. Тъй като това е в понеделник, новед. Винаги се опитвам да гледаме така по-напред във времето. Не е типично, иначе днеска хладно, утре топло, в събота още по-топло, а в неделя пак мечтаем за джапанки. И ще го... Това при нас? Да, при нас. Въпреки, че днес ще бъде 7-8 градуса в София и в ниското, в понеделник ще бъде 15-16-17 градуса. И затова е виновен поредният средиземноморски циклон, когато в понеделник, ето е България тук, ние ще се намираме в топлия сектор на циклона. Тук е студа, със студения фронт, това е топлия фронт и ние ще бъдем в центъра, ще бъдем пак най-топлото място в цяла Европа. Това, което си говорихме, ще се затопли, след това ще се студи, ще се типично мартенско време. Нищо неестествено няма, непрекъснато мъжете да не се отпускаме, жените ни поддържат така в тонус, да не мислиме, че всичко сме оправили. Имаме още много неща да правиме за прекрасните дами. Топло време. И веднага следващата карта, която пак е от понеделник на обед, ето е България. Много приятно. Да, на някои места 18-19, нищо чудно да стане и 20 градуса. Там някъде около Ивайловград, Свиленград, 22 градуса. Ивайловград, Свиленград, Хасково, нищо чудно да стане. И 20 градуса за март месец не е нещо фантастично. Това е далече от абсолютните максимални температури. Съвсем нормално време, активна вегетация ще започне. Агънцата, които очакваме на Велик ден, ще се почнат вече да трупат маса, за да може да отбележим големия празник, който се задава, Георгиов ден и Велик ден. Много топло време, най-топлото място в Европа ще бъде Балканите, и то източните Балкани. Март си върви абсолютно нормален, при положение, че януари и феврари бяха над нормата. Дори малко по-топъл. За сега е сух, но предполагам, че с тези валежи, за които и Боби говори, понеделник, вторник, сряда, те вече ще се доближиме до средата на нормата, което е много необходимо, тъй като вече изпарението е нормално, започва вегетацията, всички растения дърпат водичка от това, а от това ни е хляба, в края на краищата. Дали парите са разпределени правилно е нещо друго. По-добре да ги има и да мога да има какво да разпределяме, отколкото да се караме кой кара Бентли или кой кара колело. Пример. Така е, наистина важна е работата им и добивите, които имат. Какво ще е времето тук при нас в София? Ето го. 8 градуса, твърде оптимистично. 7. Сега чадърчето може и да го оставим, не толкова страшно, особено ако претичвам от ресторант в кафене или обратното. И ето го затоплянето. Събота
неделя 16, понеделник 17. То в мрачна студена София увеличава се малко слънчевото греене, но продължава да бъде характерна облачността. И от понеделник отново валежи, но валежите в топла въздушна маса. Едва сряда, четвъртък, малко по така, малко по-хладничко, по-хладничко, типично за март месец. Ще има ли повече слънце в Пловдив? Продължаваме. Еми, в Пловдив слънчо няма да го има в понеделник, вторник и сряда, защото тогава очакваме този средиземорски циклон. А между другото, той ще бъде блокиран. А от изток има високо налягане, което няма да му дава възможност бързо да избяга и трябва да остане над Балканския полуостров, което ще зададе възможност за тази валежна обстановка. Иначе в понеделник това, за което си говорихме, 16 градуса. Нищо феноменално, времето си върви така, както трябва да бъде. Още повече по вода да върви на преговорите, на връчването на мандатите, понеделник, вторник, за да най-после да вземе да тръгнем напред и нагоре. Там вода, според мен, ще е най-малкото, което може да им помогне. Да, но няма наводнение. Има една група, която въобще не се вълнува от политика или по-скоро се занимава с спортове зимни и чака дали ще има нова снежна покривка. Качваме се високо в планините, един от хубавите ни курорти. От вчера има нова снежна покривка. На места тя е 10, на други места 10, 20 см, но говоря над 1800 метра височина. Беше хладно, на Пампорово понатрупа нова снежна покривка. Виждат се снежинки, снежинки, снежинки и отново започва едно затопляне. Та дори във вторник имаме дъжд на Пампорово, така че ще отнесе и този сняг, който е там. Но на високата планина снегозадържането е добро, макар и малко по-малко от средностатистическото, долу ниското под 1500 метра. Никой. Топло време с силен южен вятър в Пампорово, не само в Пампорово, по високите части на планините. Понеделник, вторник и сряда не съветвам туризъм във високата планина. И сега към ниското, като казахте, там откъдето започва да се мери пък високото, от морското равнище и Варна. Варна, сравнително хубаво време, особено от събота, по-късния следобед, в неделя, 9 часа им определят моите швейцарски колеги. Слънчево време при 10 градуса, при положение, че морската вода е 8 и тя те първа започва да се затопля. Това е едно много добро постижение навънка, на въздух, на разходки. И понеделника, и вторника, когато успеят. Малко валежи ще има във вторник, но това е съвсем нормално. Продължава да бъде топло над нормата до този момент. Почти навсякъде в България. Какво се случва край Дунава, Русе? Край Дунава, какво се случва? Рибарите, не знам дали ще излезат да опитат един ранен риболов. То мисля, че е май свободно сега, все още е свободно. Русе съм го сложил, защото този фьон, топлият вятър по ветрените склонове на планините, ще достигне Русе-Силистра, ще бъде доста добър. И в понеделник 19 градуса. Това, за което говорихме. По морето джапанките няма да бъдат. Сандал с чорап, това е, нали, висшата мода там ще бъде. Докато тук ще си бъде много топло, много приятно. Забележете, че почти не коментираме минимални температури под 0 градуса. В събота и в неделя, рано сутринта, когато се изясни, ще бъде малко по-хладно, което е много добре, тъй като имаме вече цъфнали овощни видове и не е необходимо сега в този момент отрицателни температури да се надяваме поне дългосрочно до първа пролет така изглеждат нещата без отрицателни температури рано сутринта. И да завършим с Плевен, професор. Плевен, който характеризира централна Северна България. Ето ги валежите, които са крайно необходими в тази част на България. Понеделник, вторник и сряда не са тези валежи, които би трябвало да бъдат в момента, но все пак 10-15 литра на квадратен метър е добре с тези, макар и малки, които бяха. Това не се осъществи, за съжаление. Това не стана. Няма ги тези вчерашните валежи от 10-20 литра, които очаквахме. Все пак е нещо и то специално в тази повърхностния слой на почвата, който е крайно необходим. Така че хубаво, динамично,
проветриво, ротационно време, поне до първа пролет. Благодарим ви, професоре. А ние след секунди отскачаме и до Съединените щати, където имаше много важна ключова реч на все още настоящият президент Джо Байден в президентската година. Знаете, ноември месец са изборите и може би голямото противопоставяне между Джо Байден и Доналд Тръмп.